онзи ден имах едно малко момче на 18 години, което идва страшно притеснено, защото то няма никакви сексуални контакти, обаче по време на самозадоволяване забелязал, че нещо члена му не е достатъчно твърд. Аха. Веднага е влязал в интернет, прочел еректилна дисфункция, един куп болести и тръгнал сега да види едно по едно да изключва всички възможни болести. Е, но, вие се смеете. Това е жесток капан, наистина. Това е жесток капан и това момче наистина няма спи. И почва да мисли колко много възможности за патологии има. Което човека го виждаш притеснен и тревожен и когато ти каже, че сутрин се събужда, члена му се изправи и го поздравява, каква е еректилна дисфункция, какви глупости. Здравейте, аз съм Тото, вие не сте! Минавам само да ви кажа, че тръгваме на турне с група Скандал, чакаме ви в Търново, Стара Загора, Плевен, Пловдив, Варна, София. Билети в ивента им, долу в описанието има линк. Цъкайте. Айде, давайте, пак връщайте към разговора. Хипотетично. Вие консултирате двойки, нали така? Това е основното, с което се занимавам. Да. Ако дойде двойка еднополова, как им консултирате за секс? Да импровизираме, може ли? Абсолютно по същия начин, да. Една игра да направим. Примерно консултирате мъж и жена. Аз и жена ми доми. Открито, което е изключително трудно, според мен е... Браво на хората, които отиват да го направят, защото все пак искат да спасат връзката си, отивайки казват, ние имаме проблем с секс. Какъв вид проблем имате вие с секс? Примерно, ние имаме, не знам, мъжа има трудна, как се казва, ерекция, ерективна дисфункция към жена си, да, например. И ако мъж може да има ерективна дисфункция, защото основната причина за... затруднената ерекция, каквато е според мен коректният термин, защото дисфункция означава болесно увредена ерекция, едва 5 до 10% от, и то главно от по-възрастните хора, имат такива проблеми свързани с някакви медицински заболявания, осложнения и прочее. Огромната си част, така наречените проблеми с ерекцията, са затруднения, предизвикани от различни неблагоприятни фактори. Но те са нормална проява на тревожност, на несигурност, на влошени взаимоотношения и най-вече на влизане в един омагиосен кръг, в който всеки човек се оказва, когато за пръв път не му стане втория път, както казвам. За пръв път не му стане втория път. А то е съвсем логично, защото когато се случи някоя засечка, все пак това е емоционален процес, зависи от това как се чувствам, какво настроение съм, какви отношения съм с партньорката, каква е средата. Едно от тия неща нещо да не е съвсем таман и... Нали, както по дефиниция, нали, не се дига или не може да го задържи човек дигнат. Да. Което е капан. Много ясен капан, защото с тези думи се внушава, че абе, я се напани и дръж тук, дръж, да не падне сега. Как се държи члена да не падне, аз не знам. Ключуваме. Щом вие не знаете, кой да знае? Да, спомни. Всъщност това е процес, който е загуба на ерекция поради наличие на тревога, но много хора въобще не си дават сметка, че това е причината. Е, добре, да не молиш, и тръгват по доктори, за да гледат сега как им е тестостерона, простатата, общо взето и ние неща, които продават всичко. А, продават всичко. Просто мълно, просто бъди мъж. Да, просто бъди мъж. Поддържа мъжката функция. Самолетите излитат. Кацат той чу. Добре, много често, за да излети самолета, той трябва да има писта. Има хора, които идат... Добре казано! И кажа, не дигам самолета, ама се оказа, че момчето живее при майка си, не работи или има някаква мижева заплата и се чуди, що жените нещо така не го харесвали. И много удобен вариант е да избягаш по фланга и да кажеш, аз имам еректилна дисфункция и затова така ми се случват неща. А и тук обикновено възникват така разни не много приятни обрати, когато човек очаква, че в резултат на консултацията ще му дадат някакво вълшебно хапче и той ще може да дига самолета. Сега като се поразмисли малко, вижда, че най-вероятно трябва да промени доста неща в живота си, за да удължи пистата и да има шанс да литне. Добре, кои са най-често срещаните при младите, такива, що вие казахте, живее с майка си, еди, какво си ещо? Кои са най-често срещаните пречки в живота, които да спънат един млад човек да не мога да дига самолета? Така казано. Ами защото аз смятам, че това, което вие описахте като младеж, е доста често срещан.
Точно това е. Значи, тук под този етикет еректилна дисфункция всъщност се влизат всички неща, които аз поне не познавам мъж, който не ги е преживял. Особено, като почнем при първите контакти, когато някое момче е много притеснено и тревожно, как ще се представи, ще го оценят, там колко ще му дигне журито накрая. И сега, като няма опит, е гледал какво ли не и си мисли, че е някаква много сложна история. Всъщност и аз бях така в началото, защото гледах разни атласи там на Синел Ников. Всеки. Ми се струваше много сложна тая женска полова система. Един куп дубки, не знаех дали ще оцела точно. Правилната да не ме фане тока там, ако брих на дене тяло. Аз и не оцелих. Не, не, защото е действително случи. Смешното е, че което реално ми се случи беше на тъмно и аз бях адски изненаден, бе, как стана така тая работа без... Природа! Природа, да. Природа! Наистина, природата си го е създала, така че нещата си върват по един много естествен и спонтанен начин. Да. И най-честият проблем е това, че човек си пречи сам. А, така. Пречи си сам, когато се вкарва в един капан на един куп такива измислени неща. Сега трябва да покриваме някакви нормативи, трябва да се представим по някакъв начин, който все пак никой не е гледал на живо в повечето случаи. Да. Как се случва това? И не знае сега това, което го прави, така ли е? Да. Нали, няма там някой да дойде да му кажеш какво сега. Не, така, сега, така ли? Малко да ги. Да. Сега това е дефект, може би, в нашата култура, в африканската култура са обърнати малко. Ако нещата. Нима? Там секса се прави, някои племена има диви, където секса е публичен и той така създава групова сплотеност. Нали? Когато всеки със всеки мири така разбирателство, да. Никой никого не така не ревнува. Това е като... Обаче яденето е нещо, което се прави в уединение. А в нещо не са разбрали тия хора. Ти хора нещо си ако вземеш нещо по-хубаво за ядене, може някой да дойде да ти го вземе. В нашата култура европейска. Защото това е по-трудно. Са обърнати неща. При нас е, да, защото при нас е по-достъпна храната, отколкото секса. И ми, защото ако го правиш публично, сигурно ще дойдат 10 души да ти дадат такъл сега. Не, сега бе, я остъпи, аз ти покажа. Особено в България, уния снимки, нали, знаеш, къде един върши работа, 10 отстрани, айде, давай сега тук. Така да, че защо? Да се върнем, основният проблем е в тревогата и в страха, който даже така целенасочено се поддържа последните 20-ти на години, защото точно това е, което кара хората да... Когато нещо не се случи така, както са го очаквали, веднага да задвижат един огромен бизнес, свързан с медицински услуги, фармацевтични продукти. Добре, да има при младежите. Еми, точно там, когато човек няма опит, той е най-уязвим по отношение на така, аз нормален ли съм, покривам ли изискванията, как е БДС и аз, дали го... и всяко едно нещо, даже и тук онзи ден имах едно малко момче на 18 години, което идва страшно притеснено, защото то няма никакви сексуални контакти, обаче по време на самозадоволяване забелязал, че нещо члена му не е достатъчно твърд. Ага. И веднага влязал в интернет, случай. Прочел еректилна дисфункция, цял един куп болести и тръгнал сега да види едно по едно да изключва всички възможни болести. Нали, сега едно да тръгна сега да спра полицай на улицата и да го накарам да ме провери по целия наказателен кодекс, нали, някъде дали не съм съгрешил. Не се смеете, това е жесток капан, наистина. Това е жесток капан и това момче наистина не има спи. Се, влиза и почва, нали, да мисли колко много възможности за патологии има. Точно така. А реално на тези години няма нищо, което да се случи в този десетна болест. Мале, той кой знак посидика, ако ти се случи това на 18 години, защото това... Лошо е, че има един куп места, където такива хора, като отидат и като ги видят там и ни юнаци така с бели престилки, нека ги видят толкова тревожни, почват. Да, това сега ще ми трябваш. Ще пуснем това, ще пуснем онова. Това е следвано, това е следвано. Какъв смисъл има да търсим под вола теле? Не, да проверим за всеки случай. Е хубаво, но тук е. То детето на 18 години. Най-напред се почва с анамнезата, нали? Изяснявам, има ли проблем, няма ли проблем. Когато човека го виждаш притеснен и тревожен и когато ти каже, че сутрин се събужда, члена му се изправи и го поздравява, каква е еректилна дисфункция, какви глупости. За съжаление обаче с този термин диагностичен се злоупотребява масово.
Заради лекарства ли? Заради пътека ли? Така заради е традицията, която последните 20 години. Всичко е дисфункция. Сега на времето сега, че е било психогенна дисфункция или функционална дисфункция. Е функционална дисфункция. Студена, какво беше? Сега, аз сега знам, че на тази академия в Оксфорд, която беше 27-ма година, там една от ключовите лекции беше на професор Банкров, той е един от основните авторитети в тази област. Той постави модела на двойния контрол, който, за съжаление, в някои медицински дисциплини така не е много популярен. Двойният контрол е системата газ-пирачки. Сега, това, което регулира сексуалната активност, е на този принцип. Има една подсистема, която е стартера, да, нали, която включва там един куп процеси, свързани с разширяване на съдовете, приток на кръв, ерекция, лубрикация и прочее. Да. Но има и система, която е спирачна. Нали, да. Сега. И, нормално, за съжаление, в повечето случаи, защото темата беше проблемите, проблемите възникват, когато човек без да иска настъпва спирачката. И се чуди сега, що автомобила му спира, като натиска спирачката. Да. Нали, кой нормален шофьор, нали, ще си закара колата в сервиза, и защото виж какво, като натисна спирачката и спира. Какво би било и това? Това е първото, какви биха били тия спирачки? Това е на технически изпит, нали? Знаеш, сега спирачките, знаеш. Работят ли ти спирачките? Но въпросът е, че човек не вижда къде си сложил крака, нали? Не вижда, че е настъпила спирачката и тук е проблема. Какви са, ау, спира колата. Какви са видовете спирачки при такова нещо? Какви са видовете спирачки при, при ерекция? Еми сега най-различни са, значи тук може човек да не е освободил ръчната, да речем. Как така? Как така? Какъв е процесът в главата? Да тръгне и тя гасне, нали? Въобще не се получава ерекция, защото той е тръгнал към леглото, все едно ще го изпитват на черната дъска. Но пак и в главата, всичко е в главата. Разбира се, там е централният компютър. Аз няма да се уморя да повтарям, че тук нещата са като в компютърните системи. Имаме хардуер, нали, това е всичко свързано с тялото, което осигурява ерекция, желание и нататък, но този хардуер се управлява от софтуер. Софтуер е нашето съзнание, нашите представи, модели на поведение, на всичкото отгоре ние сме свързани в един сложен интерфейс. Специално секса е игра за двама и тук много зависи какво се случва в план на партньорските отношения. Има ли? Обикновено проблемите са в софтуера и в интерфейс. Особено на млади години, абсурдът търсиме проблема в хардуера. Нали? Но там се почва, защото той най-лесно се изследва. И тук има отработени схеми, които в някои клинични дисциплини просто се използват и така без много да се... Еми добре, да, ако се злоупотребява с тия лекарства, може несигурно наистина да се стигне до дисфункция. Чак такива рискове няма, ако се използват тези средства, които са препоръчителни в подобни състояния. За съжаление, колеги, които нямат опит в тази област, как става, предписват какво ли не, антидепресанти, какви ли най-други неща, от които даже нещата отиват по-назле. Но... Има ли изследване? Не знам наистина дали има. Има ли изследване как влияе гледането на порно, честото ползване на порно към ерекцията на мъжа в последствие? Това създава ли една изкуствена... Това е една много, много така... Как да кажа, спорна тема. Само... Ето. Благодаря, Монка. Горе змие цигарата. Спорна тема е това. Да, защото ако върнем лентата назад, още някъде 17 век има един папски лекар, Тисо, доктор Тисо се казвал, който пише първия трактат на тема пагубните последици от ръкоблудството. А, така. Ръкоблудството. Ръкоблудството, нали, сега. Далеч по-добър израз е това. Значи, той просто превежда на медицински език това, което в християнската догма съществува като морален императив, че онанизма или там ръкоблудството е нещо грешно. Да. А всъщност, ако се вгледаме в тази традиция, горкия онан, който е дал име на тази практика, нали, онанизъм, всъщност той не е онанирал, той е свършвал вън. Тъй като по еврейската традиция той трябвало да спи с вдовицата на брат си. Брат му починал. Такива са били тогава еврейските закони, за да се множат евреите и да устояват на натиска на техните братовчеди арабите още от уния времена. Е трябвало, ако брата загине без да е дал дете,
брат, нали, другия живия брат, продължава с неговата жена, за да може да не се губи така числеността на общността. Да. По някаква причина она не е искал да има дете от вдовицата на брат си. Каква ли би била тази причина? И фърлял семито вън. Поради което Господ го наказал. Сега, оттам идва тази традиция да се мисли... Ето негова снимка. Да се мисли, че тази практика противоречи, между другото тук основния смисъл, тя спада към практиките, които нямат пряк непосредствен репродуктивен ефект. Да. Поради тази причина в повечето религиозни системи такива практики се обявяват за грешни, неуместни и прочи. Но, за съжаление, през последните години се навъдиха доста такива, как да кажа, поръчкови автори, които формулират и обясняват какви пагубни последици има гледането на еротични материали, което насякъде се казва порнография. Порнографията е понятие от криминологията и то си има съвсем ясен смисъл. Сега повечето материали, които хората гледат, са еротографски, т.е. те представят някакви сцени между мъже, жени, въобще с сексуално съдържание, sexually explicit materials, както се казва, нали? Целта им е да събудат някакви еротични чувства и евентуално да предизвикат някаква възбуда. Но тук основният проблем е, че